площада, една типично македонска традиция. Това си един истински кумите македонски. Абсолютен. При това Черногош. Имаш ли репортаж? Заснел ли си го? Сега ще го видят ли зрителите? Заповядайте. Добре, гледайте, уважаеми зрители. И ние сме деца на майката земя, на майката земя, на Македония. 54-годишният Саймън Поликарт не е типичният син на Македония. Се гордеем за Македония заради това, що та има богато историческо минато. Добро да се наричам дека јас сум македонец. Споразумение между Нигерия и Югославия преди 30 години е причината 1500 африкански студенти да изпълнят университетите на бившата федерална република. Саймън пристига в град Щип за да учи геология и остава завинаги. Днес единственият останал чернокож студент планира да се кандидатира за президент на Македония на предстоящите избори през март. Защо македонски избирател трябва да избере теб за президент? Секаде во светот се бара промена. Промена е зборот. Во Македонија би било голем добивка, би било голема промена. Единствена мала земја во Балканот, која ќе дозволува некој како мене да дојде на власт. Повеќе од 15 години се справуваме со Грчка без никаква надеж дека ќе решиме тој проблем. Со луѓе како мене ќе се мени автоматски клима на условите на разговорите. За приятели и познати Саймън е просто Джими. Но през последните 2 години всички между Крива Паланка и Битоля, Охрид и Скопие с гордост го наричат македонският Барак Обама. Барак Обама е слика на инспирација како мала држава. Македонија да се инспирира дека и Македонија може. И Македонија може. We have tried everything. Опитахме всичко и не се получи. Нека сега опитаме това. Може и да се получи. Саймън обича да казва, че нищо на Балканите не е просто. И въпреки, че също като американския президент Саймън е демократ, кандидатурата му на последните парламентарни избори е издигната от ВМРО, тайна македоно-одринска революционна организация. Защо хората го харесват? Затова ще е църн. Затова ще е македонец. 30 години е во Македонија и се чувствува като македонец. Како да албанците кои што живеат во Македонија, како да македонците кои што живеат и другите манини, нема друга држава осим Македонија. Тогаш мора да најдеме заеднички слога, да најдеме компромис, да најдеме модус и начин како што може да соживееме заедно. Нема причина повеќе за контра политички настроење, него за добро соседство, како Бугарија, така и Македонија, сака да биде во таа европската фамилија, тогаш духот кој што владее е на добро соседство, за политички решение, а не конфронтација. За разлика от американския си колега, Джими не пътува в специално брониран автомобил за милиони долари. 40-годишен запорожец е неговият начин да стигне до бъдещите си избиратели във всички точки на Македония. Вече близо 30 години Джими живее в Щип. Нужни са само 5 минути, за да разбере човек колко е обичан той от хората в малкия македонски град. Джими е един от най-лоялните граѓани у Штип и најпочитуван, бидејќи е тој човек кој од хуман аспект е доста придонесел за граѓаните од Штип. Не ни е проблем дали ќе се кандидира муслиман или хршијан, зборам од тај аспект, дали е црн или бел или жит, да биде човек, да биде идеалист. И македонски, и бугарски, а и ромски знае. Девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Преди 20 години Саймън Поликарт намира своето македонско момиче. Съпругата му Биляна е от Скопие и е майка на 2 сина – Анджело и Адамс. Не беше лесно. Това време тогаш и ова време сега не е исто. Моите беа против и неговите беа против. Какво се промени? Ние ги променихме. Джими е син на учителка и проповедник в малък нигерийски град. Получава прякора си в Щип. Местните хора го кръщават на реги изпълнителя Джими Клиф, защото често носи фанелки с неговия лик в първите години от следването си. И оде јас сум тук на една конференция в Нигерия.
Без значение дали ще успее да спечели кандидатурата на ВМРО за следващите избори през март или ще трябва да чака 4 години, за да атакува президентския стол, Джими мечтае един ден да промени Македония и Балканите. За мен моя най-голяма мечта е да се ерадицира сиромаштия. Да се намали бедността. Да.